Здравейте, скъпи приятели и абонати на канала! Днес ще говоря за нещо изключително важно, което засяга пряко портфела на много от вас и може да ви спести значителни суми пари. Става въпрос за нов указ, който влиза в сила още от 1 май тази година и ще промени начина, по който плащате определени такси. Ако досега сте усещали тежестта на месечните сметки и постоянно растящите разходи, то тази информация е критична за вас. Моля, не пропускайте нито секунда от това видео, защото в него ще разкрия всички детайли, които трябва да знаете, за да не плащате излишно. Преди да започнем, призовавам ви веднага да се абонирате за канала, ако още не сте го направили, и да харесате това видео. Така ще помогнете то да достигне до повече хора, които също имат нужда от тази ценна информация. Същността на проблема? Преди да навлезем в промените, нека си припомним каква беше ситуацията досега и каква е болката на много български домакинства. От години наред всички ние сме обременени от различни такси и данъци, които често изглеждат несправедливи или поне неясно обосновани. Една от тези такси, която предизвикваше много спорове и недоволство, беше така наречената такса за поддръжка на междублокови пространства и зелени площи. Тя се събираше от общините или от техни подизпълнители и беше предназначена да покрива разходите за косене, почистване, поддръжка на пейки и детски площадки в междублоковите пространства. За много хора тази такса беше допълнително бреме, особено за тези с ниски доходи, пенсионери или многодетни семейства. Често се случваше хората да плащат тази такса, но да не виждат реална поддръжка на зелените площи около домовете си, което допълнително засилваше усещането за несправедливост. Тази такса обикновено се изчисляваше на база брой живущи в дадено жилище или понякога на квадратен метър жилищна площ, което водеше до месечни суми от 10, 15, дори 20 или 25 лева за едно домакинство, в зависимост от общината и конкретните условия. Всяка година тези суми се добавяха към общата месечна сметка за комунални услуги, като за мнозина те бяха значителна част от семейния бюджет. Това вече е в минало за определени групи граждани. С влизането в сила на ново постановление на Министерския съвет, което беше прието след дълги дебати и обществени консултации, от 1 май 2024 година се въвеждат съществени промени, касаещи именно тази такса за поддръжка на междублокови пространства и зелени площи. Причината за тази промяна е ясна. Правителството осъзна необходимостта от облегчаване на финансовата тежест върху най-уязвимите групи от населението, особено в контекста на продължаващата инфлация и поскъпване на живота. Целта е да се осигури по-голяма социална справедливост и да се даде глътка въздух на домакинствата, които срещат най-големи трудности при покриването на основните си разходи. Новото постановление не просто намалява, а напълно отменя тази такса за определени категории граждани при определени условия. Това означава, че ако попадате в една от тези категории, вече няма да дължите тези пари, което може да доведе до спестявания от стотици левове годишно. Но ето тук идва важната част. Не е автоматично и има специфични условия, които трябва да знаете. Подробен анализ, какво трябва да знаете, кой да се притеснява и кой не. Нека сега разгледаме в детайли какво точно постановява новият указ и кой ще бъде засегнат от промените. Основната промяна е, че се въвеждат нови критерии за освобождаване от такса за поддръжка на междублокови пространства и зелени площи. Важно е да подчертая, че това освобождаване не е универсално за всички, а е таргетирано към конкретни социални групи. Кой трябва да се притеснява? Трябва да се притеснявате, ако досега сте плащали тази такса, но не попадате в категориите за освобождаване. Това означава, че за вас нищо не се променя и ще продължите да я дължите. Също така трябва да сте внимателни, ако смятате, че попадате в освободените групи, но не предприемете необходимите стъпки, за да заявите освобождаването си. В този случай таксата ще продължи да ви се начислява и ще генерирате задължения, които ще трябва да покриете. Много е важно да разберете, че системата не е настроена да ви освободи автоматично. Вие сте тези, които трябва да действат, кой не трябва да се притеснява или по-скоро кой има повод за радост. От тази такса се освобождават следните категории граждани при кумулативно изпълнение на определени условия. Пенсионери, живеещи сами, чийто общ месечен доход, пенсия е под определен праг. Прагът е фиксиран на 450 лева месечно. Важно е да се уточни, че това включва всички доходи от пенсии, включително добавки. Също така тези пенсионери трябва да са собственици само на едно жилище, което е и тяхно основно местоживеене. Ако притежават вила, друг апартамент или отдават под наем, те няма да отговарят на условията.
Реален пример, Пърно. Баба Пенка на 72 години живее сама в двустаен апартамент в квартал Люлин в София. Единственият й доход е пенсия в размер на 420 лева. До момента тя е плащала по 15 лева месечно за такса за поддръжка на междублоковите пространства. От 1 май, ако подаде заявление и отговаря на всички условия, баба Пенка ще бъде освободена от тази такса. Това означава спестяване на 15 лева всеки месец, което прави 180 лева годишно. За човек с ниска пенсия това е значителна сума, която може да покрие разходи за лекарства или храна. Тя притежава само този апартамент. Ако баба Пенка имаше вила на село, дори и да не живееше там постоянно, нямаше да може да се възползва от облекчението, тъй като не изпълнява условието за само едно жилище. Дъско. Лица с трайни увреждания над 50%, при условие, че общият доход на домакинството им е под прага на бедност, определен за страната за съответната година. За 2024 година този праг е 526 лева на човек. Тук се изчислява доход на член от домакинството. Важно е също така жилището, за което се иска освобождаване, да е основно местоживеене на лицето с увреждания. Реален пример до семейство Петрови живеят в тристаен апартамент в Пловдив. Те са майка, баща и 2 деца, едното от които е с 70% трайно увреждане и получава месечна социална помощ. Общият им месечен доход е 1800 лева. Това прави 450 лева на човек, 1804. Тъй като 450 лева е под прага на бедност от 526 лева на човек, семейството отговаря на условията. До момента те са плащали по 25 лева месечно за таксата. След подаване на заявлението и представяне на всички необходими документи, семейство Петрови ще бъдат освободени от таксата, спестявайки 300 лева годишно. Тази сума може да бъде използвана за рехабилитация на детето или за покриване на други спешни нужди. Ако дохода на семейството беше 2200 лева, което прави 550 лева на човек, те нямаше да се класират за освобождаване, тъй като щяха да надвишават прага на бедност. 3. Самотни родители с деца до 18 годишна възраст, чийто общ месечен доход на домакинство е под прага на бедност за съответната година, умножен по броя на членовете на домакинството. И тук, както при хората с увреждания, се прилага същият механизъм на изчисляване на доход на член от домакинството спрямо прага на бедност. Жилището също трябва да е основно. Реален пример 3. Мария е самотна майка с 2 деца на 8 и 12 години. Живеят в двустаен апартамент във Варна. Нейната заплата е минималната работна заплата, която за 2024 година е 933 лева. Общият и месечен доход е 933 лева. Семейството е от 3 члена, така че прагът на бедност за тях е 3,526, 1578 лева. Тъй като 933 лева е значително под 1578 лева, Мария отговаря на условията. До сега е плащала по 20 лева месечно. С освобождаването от таксата тя ще спестява 240 лева годишно, които могат да бъдат насочени към учебни пособия за децата или други неотложни разходи. Ако Мария имаше доход от 1600 лева, тя нямаше да се класира, тъй като щеше да надвишава прага. Важно е да се разбере, че освобождаването се отнася конкретно за такса за поддръжка на междублокови пространства и зелени площи. То не засяга други комунални такси, като такса смет за събиране или извозване на битови отпадъци, такса за ползване на общи части в сградата, ако има такава събирана от етажна собственост, или каквито и да е други данъци и такси. Фокусът е върху тази една специфична общинска такса, изключения от правилата, клопки и неочевидни нюанси. Както всяко ново законодателство, и това постановление има своите изключения, клопки и нюанси, които е изключително важно да разберете, за да не се окажете в неприятна ситуация. Географски вариации и общински наредби, въпреки че постановлението на Министерския съвет е национално, неговото прилагане и конкретните детайли могат да варират леко в зависимост от общинските наредби. Някои общини вече са имали подобни облекчения, но новото постановление унифицира процеса и прави освобождаването задължително за посочените категории. Въпреки това, винаги е добре да проверите конкретната наредба за определяне и администриране на местни такси и цени на услуги на вашата община, за да сте сигурни в детайлите по прилагане. Може да има малки разлики в процедурата или в тълкуването на определени понятия. Дъсто, имотна собственост, вече споменах, че освобождаването важи само за основно жилище. Ако притежавате повече от един имот, например апартамент, в който живеете и вила на село, или друг апартамент, който е отдаден под наем, вие няма да отговаряте на условието. Целта на законодателя е да подпомогне най-нуждаещите се, а не тези, които имат допълнителни имоти, дори и да са с ниски доходи. Това е ключов нюанс.
3. Оценка на дохода. При изчисляване на дохода на домакинството се взимат предвид всички официални доходи. Пенсии, заплати, обезщетения, социални помощи. За да се избегнат злоупотреби, общините имат право да изискват подробни декларации и документи за доходите от всички членове на домакинството. Неправилно деклариране на доходи може да доведе до отказ за освобождаване и дори до последващи санкции. Трайно увреждане и процент, за да се ползвате от облекчението на база трайно увреждане, е необходимо да представите валидно експертно решение на ТЕЛК, Териториална експертна лекарска комисия, или НЕЛК, Национална експертна лекарска комисия, удостоверяващо над 50% трайно намалена работоспособност. Всякакви други медицински документи няма да бъдат достатъчни. Автоматично освобождаване не съществува. Това е може би най-важната клопка, за която трябва да сте наясно. Много хора допускат грешката да си мислят, че щом законът е в сила от 1 май, системата автоматично ще ги идентифицира и освободи от таксата. Това е абсолютно невярно. Няма централизирана база данни, която да свързва информацията за доходи, пенсионен статус и имотно състояние по такъв начин, че общината автоматично да знае, че отговаряте на условията. Вие трябва проактивно да подадете заявление и да предоставите всички необходими документи, за да бъде разгледан вашият случай. Пример за клопка: Ген Иванов, на 78 години, пенсионер с пенсия от 400 лева, живее сам в апартамента си и отговаря на всички условия. Чува по телевизията за новия указ и решава, че от май месец вече няма да му се начислява таксата. Затова той спира да я плаща. Минават месеци, а таксата продължава да му се начислява по сметката, тъй като той не е подал заявление. В крайна сметка Гейн Иванов натрупва задължение от няколко месечни вноски, което ще трябва да погаси преди да може да бъде освободен от бъдещи плащания, след като все пак подаде заявление. Тази ситуация е реална опасност за много възрастни хора, които не са запознати с административните процедури. Начало на освобождаването. Освобождаването от таксата важи от датата на подаване на заявлението и документите, но не по-рано от 1 май 2024 година. Тоест, дори да подадете заявление на 15 април, няма да ви освободят за април. Освобождаването ще започне от май месец. Няма да има обратно възстановяване на суми, платени преди 1 май. Какво, ако ви откажат? Ако заявлението ви бъде отказано, общината е длъжна да мотивира писмено отказа си. Имате право да обжалвате отказа пред по-горна инстанция или пред съда, ако смятате, че решението е несправедливо или неправомерно. Важно е да пазите всички документи и кореспонденция с общината. Практически съвети какво трябва да направите стъпка по стъпка, след като вече сте наясно с всички тези детайли. Ето и най-важната част. Какво конкретно трябва да направите, за да се възползвате от това облекчение и да спрете да плащате излишно от 1 май. Стъпка 1. Проверете внимателно дали отговаряте на критериите за освобождаване. Преди да тръгнете по институции, уверете се, че попадате в една от трите категории. А. Самотен пенсионер с доход под 450 лв. и собственик на едно основно жилище. Б. Лице с трайно увреждане над 50% и доход на член от домакинството под прага на бедност 526 левета за 2024 година. В самотен родител с деца до 18 година и доход на член от домакинството под прага на бедност. Бъдете абсолютно честни със себе си относно доходите и имотното си състояние. Стъпка 2. Съберете всички необходими документи. Това е най-важната и често най-трудоемка част. Ето списък с основните документи, които ще са ви нужни. Имайте предвид, че общината може да изиска и други допълнителни документи, затова е добре да сте подготвени или да се обадите предварително в съответния отдел. А. Лична карта, оригинал и копия. Ще ви трябва за идентификация. Б. Документ за собственост на имота, нотариален акт или друг документ, удостоверяващ, че сте собственик на жилището и че то е ваше основно местоживеене. Оригинал за сверка и копие. ВРФ, че доказателство за доходи за пенсионери, последно разплащателно нареждане за пенсия или удостоверение от НОИ за размера на пенсията за последните 6 или 12 месеца. За работещи, служебна бележка от работодател за доходите за последните 6 или 12 месеца. За хора с социални помощи, удостоверение от дирекция социално подпомагане. Важно е да представите доказателства за доходите на всички членове на домакинството, ако заявлението е за семейство. Г. Удостоверение за актуално семейно положение издава се от общината. Д. За лица с увреждания, експертно решение на ТЕЛК-НЕЛК, оригинал и копие. П. За Е. За самотни родители. Удостоверение за раждане на децата, оригинал и копие.
удостоверение от съда, че сте единствен родител, ако е приложимо, или удостоверение за прекратен брак, смърт на другия родител. Стъпка 3. Разберете къде точно да подадете заявлението си. Заявленията се подават в общинската администрация, в която се намира имотът. Обикновено това става в дирекция местни данъци и такси или в отдел социални дейности или административно обслужване на гражданите. Най-добре е предварително да се обадите на информационния център на вашата община или да проверите на техния официален уебсайт, за да получите точна информация за отдела и работното време. Стъпка 4. Попълнете заявление. Ще трябва да попълните стандартизиран образец на заявление, който ще получите на място в общината или ще можете да изтеглите от техния уебсайт. Бъдете внимателни при попълването, пишете четливо и попълнете всички задължителни полета. Ако имате затруднения, не се притеснявайте да поискате помощ от служителя. Стъпка 5. Подайте документите. Подайте попълненото заявление заедно с всички събрани документи. Служителят ще провери дали всички документи са налични и ще ви издаде входящ номер. Пазете този номер, той е вашето доказателство, че сте подали заявление и ще ви е необходим за проследяване на статуса. Подаването може да стане лично на гише, по пощата с обратна разписка или в някои общини електронно чрез системата за електронни услуги, ако притежавате електронен подпис. Стъпка 6. Проследете статуса на вашето заявление. След подаване на документите, общинската администрация има определен срок, обикновено 14 или 30 дни, за разглеждане на заявлението и вземане на решение. Не очаквайте да получите отговор веднага. В рамките на този срок ще бъде извършена проверка на декларираните от вас данни. Ако имате входящ номер, можете периодично да проверявате статуса на заявлението си. Ако получите одобрение, ще бъдете уведомени писмено и от следващия месец таксата вече няма да ви бъде начислявана. Напишете в коментарите какво мислите за този нов указ и дали вие или ваши близки попадате в категориите за освобождаване. Ще се радвам да прочета вашите мнения и да отговоря на въпроси. Разбира се, не забравяйте да харесате видеото, ако е било полезно за вас, и да се абонирате за канала за още ценни съвети и информация. Благодаря ви за вниманието и до нови срещи!